здравейте, аз съм DJ Dido и това е поредното видео, което правим в нашата рубрика, свързана с сватбите и събитията. Намираме се в паркинг by Radisson. Започва подготовката за поредното сложно събитие, което ние от Events BG и аз DJ Dido имаме участие. Както виждате тук, с мен вече светят празнични светлини. Тук сме направили една специална разновидност на осветлението, което е много интересно. Ще има осветление, което ще бъде статично, тук виждате, свети в розово. Ето тук има на централната колона също от два спота, които светят в розово. Другото нещо, което е тук на дансинга, ще има специално движещо се осветление, което ще сменя постоянно светлината си. Двете страни има по две стойки. И другото нещо, което е, има пушек машина. Много е важно това нещо, ако наистина искате да си изкарате добре, да обърнете внимание на осветлението по същия начин, както на украса. Искам да ви кажа, скъпи приятели, че осветлението създава една атмосфера. Светлината рисува музиката, не напразно в клубовете има осветление, на концертите има осветление. Ето сега ще пусна пушка, трябва да ви видите отзад, излиза пушка зад мене. Да, супер. Не е напразно върху всичките масови събития, които са свързани с музика и осветление. Така че, моя апел е, не спестявайте пари нито от едно звено. Ако искате да имате никакъв празник, добре да имате агенция, която да ви украси, добре да имате качествен и скъп диджей, добре да имате осветление, добре да имате хубаво меню, добре да имате хубава обстановка. Забравяйте, че наистина качеството струва пари, но не винаги е прекалено скъпо, за да си го позволите. Всичко добро и до нови срещи, ще ви държа в течение с следващите видеа от проектите, които ние правим. Успех, бъдете щастливи!